Имаме преговорителя на главния прокурор Румяна Арнаудова по няколко теми. Първо ще помолим, ако са имали време да се запознаят с този случай за кратък коментар, за който говорихме току-що. Здравейте! Здравейте! Запознахме се с видеото, което беше разпространено във вчерашния ден. И доколкото ми е известно, това видео е изпратено от вашата телевизия в областна дирекция на МВР Ловеч. Във вчерашния ден след получаването на този сигнал, районна прокуратура Ловеч е била уведомена. Заместник районния прокурор, който е и дежурен прокурор, е поел ръководството на тази проверка и във вчерашния ден в късните часове с снемани обяснения от лицата, за които полицията е установила, че са участници в инцидента. Да. Продължават да се извършва действия по проверка и ще се установи има ли извършено престъпление от общ характер, какви са телесните наранявания на пострадалите деца и какви мерки ще предприемем като прокуратура. Този случай продължаваме да следим и ние, защото е изключително чувствителен, но има и още много други теми, по които искаме да ви питаме. Вчера беше арестуван Георги Семерджиев, Жоро Шопа. Този път вече по наше искане, по искане на българските власти, за укривателството на семейство Арабаджиеви. Имате ли, преди да ни кажете за тази заповед и какво следва, някаква представа, защо швейцарските власти, които го издирваха, я оттеглиха? Или такава информация при вас не е стигнала по-рано? Нямаме никаква информация защо швейцарските власти са предприели заличаване на сигнала и отказ на практика от екстрадирането на лицето. Не са длъжни дори да ни дават каквато и да е информация. Българската прокуратура, след като беше уведомена за това, че на 7 март семейство Арабаджиеви се намират и се укриват в дома на лицето Семерджиев, започна разследване за лично укривателство. За това, че предоставяйки жилището си, за да се укриват там Арабаджиеви, Семерджиев е спомогнал на тези лица, които са обвиняеми пред специализираната прокуратура, да избегнат или да осуетят спрямо тях наказателно производство. Можете ли да кажете дали ще го разследвате изискали допълнително? Сме, да. За произхода на неговите средства. Слушах коментари на колеги журналисти, които от 90-те години го познават, наричат го дясна ръка на Брендо, разказват стари случаи за пренасяне на пари в стотици хиляди през границата. Ще изследвате ли произхода на неговите средства? Включително разбрахме, че този квартал с тази къща е изключително скъп. Прокуратурата започва разследване тогава, когато има надлежен сигнал. Ако се постъпи такъв сигнал или ако службите за сигурност уведомят прокуратурата за наличие на пране на пари или друго престъпление, колегите го наричат дясна ръка на Брендо. Колегите журналисти, които се занимават с криминален ресор, дългогодишни, казват, това е дясна ръка на Брендо. Или ви само до укривателството ви е интереса? За прокуратурата са важни не твърдения, а доказателства. Нямате такива. Ако има такива доказателства, не към този момент не ми е известно прокуратурата да е била сезирана с такива данни. Тоест, в момента нищо повече от това, че е укривал Ветко и Маринела Арабаджиеви. Следим с интерес и акцията... За това сме събрали доказателства, да. Следим акцията с Панайот Рейзи, с кметицата на Златица. Видяхме и с Стрелча. С Стрелча, да. Исках да кажа. Начинът, по който са написани молби за освобождаване без дата. Някакви други злоупотреби хванали ли сте в данните, които имате до момента при кмета на Стрелча? Или само за това става въпрос? И то какво престъпление се води това? Това, което в момента разследват колегите от районна прокуратура, е принуда. Престъпление по член 143, престъпление против личността, тъй като считаме, че данните, с които стартирахме, и доказателствата, които вече сме събрали, сочат на това, че лицето е злоупотребило със служебното си положение на кмет на община и е принудило служителите на общината да извършат нещо противно на волята им. Към този момент с тези доказателства разполагаме и по този случай работим. Ако има доказателства за злоупотреби от страна на този кмет, а и на всички останали кметове в общините в България,
във връзка, например, с обществени поръчки или разходване, най-общо казано, на публични средства, ще извършим съответните действия. С GP Group какво стане с Столична община? Там един заместник кмет беше принуден да се оттегли от поста си. С Пловдив, с откриването на Европейската столица на културата, с големите градове, с големите кметове, какво става? Има ли напредък там? Ще започна отзад напред. Все още не е приключила проверката на Окръжна прокуратура Пловдив във връзка с сигналите, по които се задействаха колегите за непублично или по-скоро незаконосъобразно разходване на средства в община Пловдив. А така че там предстои да приключим проверката и да уведомим в случай на интерес и медиите. По отношение на заместник кмета на Столична община, доколкото ми е известно, колегите от специализираната прокуратура са на финал. Предстои съвсем скоро внасяне на делото с обвинителен акт. За кой друг кмет? Защото в София гледаме вече не ремонт на ремонта, а ремонт на ремонта на ремонта. И се чудим какво става с парите, които се харчат за един ремонт на една улица в центъра от година и нещо. Този въпрос може би е към кмета на общината, не е към прокуратурата. В момента, в който сме събрали данни и доказателства за според нас извършено престъпление, което е с особен обществен интерес, с висока степен на обществена опасност, сме предприели разследване, което, както ви казах, ще приключи съвсем скоро и ще се предаде лицето на съд. Виктор пита за кметовете на големите общини, защото се създава едно усещане и се говори за това, че първо сме в предизборна ситуация, второ, когато гърмят малки кметове на малки общини, това отпушва напрежението и някак си като че ли могат да бъдат запазени по-лесно големите, важните играчи. За това беше въпросът за проверките в големите градове. Проверките в големите градове, разследванията в големите градове, а и не само в големите градове, изискват много усилия, много доказателства, за да сме убедителни и да постигнем осъждане на кметовете. Искам да ви уверя, че в нито едно от разследванията, за които стана известно в началото на тази седмица, прокуратурата не работи нито предизборно, нито от преди няколко дни. И в случая с кмета на Созопол, и в случая с кметицата на Златица, Софийска градска прокуратура работи повече от година и половина. Уверявам ви, това са сложни дела, както вече сме съобщавали, и за да докажем извършване на престъпление са ни необходими и специални знания на вещи лица, а експертизите, както ви е известно, се бавят, за съжаление. Така че, да, когато съберем доказателства, когато сме сигурни, че лицата са виновни, тогава повдигаме обвинения. А две думи за разбрахме, че са задържали и онези пълнолетни лица, които участваха в тормоза на деца в Плевен. Една-две години рекет ежедневен, такса спокойствие и заплахи. Разбрахме, че и четири пълнолетни лица са задържани. Какво наказание ги грози всъщност? Наказанието е до 10 години лишаване от свобода. Искам само да уточня след вчерашното представяне на информацията, че сме задържали 4 пълнолетни лица за рекет, че две от тези лица са осъждани, след като колегите установиха през справката за съдимост на лицата, и то за грабеж. Другите две лица са неосъждани, имат обаче криминалистически регистрации. За съжаление, под ударите на тези иначе млади хора са попаднали деца, които според нашите данни към този момент повече от една година са били подложени на системен и психически тормоз. Надяваме се съдът да уважи искането на районната прокуратура в Плевен и да задържи лицата с постоянна мярка за неотклонение и задържане под стража, като продължаваме да събираме доказателства и за други пострадали деца, за които има данни, но все още не сме достигнали до тях, за да ги разпитаме като свидетели и пострадали. Много ви благодарим за това включване.